Ай, пайса. Пайса. Какъв такъв гей? Как може да е опера? Гей са. The gays are dangerous. Има една табелка dangerous. Трябва да се поставиш на задника. Пак ти представяш. После ще има dangerous. А чак да ни записва да е ба. Записваме, чакай 2 минути, трябва да направим видео. Сега 30 секунди се мене, бас не махни от телевизията ми. Махни се от телевизията ми. Хановите ми нещата The гледат. gay zone. Хановите ми нещата гледат, брата. Иска да гледат нас. Порсесаро. Рем стерео на времето. Я покажи му гъс, няма гъс. Да. Няма копираме хората. Накъде са. Има пишка, няма пишка. Гей са. The gay zone. Ай, махни се гейчо. Трябва да говорим за какво искаме. Давай Ай, човек. говори, бе. Айде да говорим Това е този за... Васко. Перат. Хучна Хулчини не е тука. Човек. Кой пера? Хучна чот и гейча, предавам се. Човек, тук някакви кетч машини, коста, gay zone dangerous. Коста, момичета, this is the gay zone. Събрали сме се Като сме трима, събрали малко да покажем. истискате се същност. Пера си. Какво прави? Перат само то се даде. Перат. Никола дед глата му е като на Колю мастиката. Кой мастика? Браво, си беше много хубаво. Original! Как Трябва да поставя една така иконка. Кой би се Original. сетил за такова нещо? Колю место. Колю место. Кой би се сетил за такова нещо? О, живо ли бях? Мъртъв съм. О, Какво стана? какво стана е Аре, колко са? То батерия е имало ние. Аре, Колю, спре го да отговори на други човек. 2 минути минаха, е. Аре. Dangerous. Гей зон. Виж, тук има 25 секунди подарък. бе. Какво правиш, бе? 25 секунди бонус магнит, то спя чем петелска от такава глупак. Айде, какво правиш, бе? Казах, че хората нещата да гледат, махни се от там. Махни се от камерата. Виж 30 секунди бонус това. Аре. Те е само в нашата телевизия. Да, служи я на хуем да се. На хуете да си. Ще не мога го побере сте. Ай, А? чай да намерят и стопа. Здравей. Чай, че не мога да се репримемшката. Dangerous.